Благодаря за интересното представяне. От апаратната преди малко ми съобщиха, че NotInfo вече са на линия, така че предлагам да преминем към тях. Заповядайте, колеги. Чуваме ли се? Сега ще ви представим нашия проект NotInfo, който е за намиране и засичане на пропаганда от най-различни интернет сорсове. Да, главният проблем, който ние разрешаваме, е за пропагандата. Тя е, така да се каже, оръжие, което може да промени мнението на хората и вярванията им за някаква идеология. И идва проблема, който е, че понякога тази промяна в мнението може да бъде изключително в негативна посока. Това най-често в днешно време най-лесно да се постигне в социалните мрежи, тъй като там хората имат огромна свобода на словото. Съответно, ние се опитваме да решим точно този проблем с идентифицирането на така свободно разпространената и разговоряема мисинформация. Нататък. Решението ни е Browser Extension, който всеки път, когато се преглежда някакво съдържание в интернета, може да ти каже да е евентуално зловредно, съответно да имаш едно на ум, да има читателя едно на ум, когато си съставя мнението спрямо дадената тема, за която чете. Как точно е реализирано нашето приложение? То е Browser Extension, работи на доста браузъри, той се инсталира, комуникира си с някакви сервиси, които се стараят да заскат съответната пропаганда, за да работи на много езици, използва Google преводач и така нататък, малко повече в детайли и най-важното алгоритмите, които реално осъществяват тази задача, са базирани на изкуствен интелект, за който ще разкажем малко по-късно. Нататък. Екипа на проекта, това сме аз, Евгений, Анета, Костадин и Калин, като всеки е играл някаква различна роля, но сме съчетавали всичко по времето на хакатона, като аз съм се занимавал с алгоритмите за машинно обучение, Анета и Костадин са се занимавали с самия Browser Extension, а Калин е правил интеграцията с най-различни апита. За Browser Extension, тук може да видите два малки скриншота как точно изглежда той. Имаме опция за whitelistване или не whitelistване на уебсайтове, за които искаме директно да ги анализира или не. Отделно имаме бутон, който може ръчно да се анализира сайт, който не е whitelistнат. Писане на JavaScript и на React.js и да, нататък. За самото засичане на пропаганда сме използвали стандартен Python stack, TensorFlow, Keras, NLTK и стандартни scikit-learn pandas за обработка на данните, които сме използвали, като API-то сме го използвали чрез Flask. Така, в само по себе си задачата за засичане на пропаганда съвпада към NLP. NLP е такава сфера от машин learning, която се старае възможно най-много машината да разбира някакъв натурален човешки език, съответно след като го осмисля да може да прави някаква задача с него, дали било резюмиране, отговаряне на въпроси, машинен превод, анализ и така нататък. Най-често при задачите, свързани с NLP, се използват рекурентни невронни мрежи. За разлика от обикновените невронни мрежи, при тях разликата е, че се пази стейта, т.е. какви са били стойностите вътре в самите неврони при предишните прекарвания на данни през тях. Това защо е полезно? Рекурентните невронни мрежи главно се използват при обработка на sequences, но съответно натуралният език, какво е само по себе си, той е един секвенс от думи, съответно те вършат много добра работа с него. Нататък. По време на хакатона, ние сме го изработвали както предния от BoardPail, по време на хакатона HackToS, първо сме имали два апроча как да направим засичането на пропаганда. Първият е бил на ниво статия, т.е. при преглеждането на по-голям набор от текст да засечем пропаганда. Вторият е бил на ниво изречение, като за тях сме използвали малко два различни апроча.
Отделно ще разкажем за всеки от тях. Татка. Първият е бил по генералния да можем на цяла статия да засечем пропагандата, като втория е да можем да засечем точно на кое изречение от статията е засечена. Използвали сме първо, ние сме го правили from scratch, т.е. изцяло сме си тренирали наша невронна мрежа от нулата. Дейтасет за това сме намерили публичен, какъвто е имало в интернета. Сама по себе си задачата за засичане на пропаганда е доста нашумяла, съответно има доста данни по нея да се работи, но рядко има интеграция на нея така че да може да бъде лесно намерено от потребител. Именно с това нашето приложение смятаме, че е успешно. Съответно, ние на ръка сме обработвали трениращите данни за пропаганда, като сме използвали доста generic approach, lemmatizing, махали сме стоп-поиди, използвали сме няколко токенайзера, за да видим кой от тях ще има най-добър перформанс и така нататък. И сме тренирали LSTM, което е малко по-сложна версия на рекурентната невронна мрежа от Scratch. Нататък. Така, нещо друго, което може да разкажем като концепция за цяло за работа с натурален език и за машин learning по него, това са трансформерите. Това е една концепция, където една невронна мрежа едновременно се учи да енкодира някакви данни и да ги декодира. В само по себе си невронните мрежи единственото, което работят е с числа. Съответно, ако имаме една невронна мрежа, която от един масив с числа с голяма размерност, който трябва да репрезентира изречението, направи един масив от числа с много малка размерност и след това има втора невронна мрежа, която от числата с малка размерност възстановява генералния вид. Това означава, че ние сме постигнали някакъв енкодинг, т.е. от големият масив от данни, масив от числа, изречение, сме извлекли в много малък обем от данни най-смисленото, с което може да се реконструира. Това е стандартна техника, която в последствие може да се използва за много други задачи. След като е постигнат този енкодър-декодър, може да се вземе първата част от невронната мрежа, която е само енкодър, и резултат от нея, тъй като е някакъв много умален сбит вид на данните, в който се счита, че носи в целия смисъл на оригиналния огромен обем, този резултат накрая може да се вземе и да се използва от много по-малък и прост модел, за да изпълнява много други задачи. Нататък. Съответно, какъв е бил апроучът ни за справянето с втория по-голям проблем? Взели сме Universal Sentence Encoder, който точно това прави. Взима едно изречение и се старае да вземе максимално смисъл от него, като накрая изплюва някакви числа, които ние вече използваме за други цели. За нашите цели са на база на изречение дали има пропаганда. След като сме прекарали цялата статия през един модел, можем изречение по изречение от нея да я прекараме през по-големия и по-сложен модел, за да класифицираме дали това изречение има пропаганда или не. Този Universal Sentence Encoder е огромен енкодър, трениран от Google за много време, който ние сме използвали на готово и към него сме залепили втора част, един прост dense layer на невронна мрежа, който трябва да класифицира дали едно изречение е мислилинк или не, или пропагандистично или не. Имали сме трета идея, защото има много различни видове пропаганда. Това е доста обширна тема, като трябваше да имаме и класификация, но за жалост не ни достигнаха данните и трениращото време за това. За сега единственото приложението работи на базата на дали има пропаганда или не. Можеш да дадеш на следващия слайд, който е би трябвало горе-долу да репрезентира какво ние сме направили. Взели сме този енкодър, който от изреченията извлича някакви ембединги и ни предоставя един масив с числа, като тези числа, т.е. енкодинга на самото изречение, отива в някакъв друг модел, който взима някакви решения. В пример е question classifier, дали изречението е въпрос или не. При нас е решава малко по-сложен проблем, дали в изречението има пропаганда или не. И сега Коста може да покаже кратко демо и вие евентуално да зададете някакви въпроси.
Ето тук общо взето изцъкваме, може да видите как лайтлистваме сайта, за да може да засича пропаганда и евентуално, да, приложението какво прави, огражда текста, когато има пропаганда, или Коста, ако може да върнеш за малко да покажеш, ако го има на видеото, как отгоре в дясно екстенжена дава някакъв резултат, хикс или не. Да, ето го. И общо взето това е. Ако нямате някакви въпроси, благодарим ви за вниманието.